Здравейте, уважаеми българи! Гледате коментар Атака по телевизия Алфа, телевизията на партия Атака. Всяка вечер заставам пред вас в 7:20 на живо, за да ви кажа какво се е случило, какво стои за това, което се е случило и какво трябва да се направи. Аз съм Волен Сидоров, това е телевизия Алфа, телевизията на партия Атака. Днес, уважаеми българи, вие сте разбрали вече, че България се върна в годините на мутренските престрелки в центъра на София. Аз ги помня и всички, които бяха свидетели на тия години, си спомняха как в центъра на София, а и на други градове в България се стреляше с автоматична стрелба, гангстери се избиваха един друг. Сега, през 2013 година, четвъртата година от управлението на ГЕРБ, нещата се връщат 10, 15, 20 години назад. След справянето с организираната престъпност в кавички от страна на Цветанов и Борисов, ние сме свидетели на това как в центъра, в сърцето на София, пред съдебната палата, може да стане разчистване на сметки между гангстери и това да остане без никаква реакция и действия на полицията, защото няма заловен извършител. Въпросният Златко, известен, с който от години ни мъчат по неговите дела, и той е в първите страници на всички жълти вестници и е по-голям герой от нашите национални герои, борили се за свобода от турско робство. Златко Баретата вече е национален герой. Сега ни занимават и с неговите рани. На нас, разбира се, не ни пука за Златко Баретата, пука ни за това, че в центъра на София могат да бъдат застреляни хора, защото пред тази стрелба можеха да загинат минувачи, хора, които са просто там, на място. Полицията няма. Извършителя, покушителя го няма, избягал, изчезнал, изпарил се. Полицията на Цветанов, тази институция, с която той се хвали, на която наливат по 1 милиард годишно, не успя да залови на 20-30 метра отсреща човек, който стреля пред очите на охрана, на съдебна полиция, на минувачи, на какви ли не органи на властта. Това говори, че България в момента няма реално сигурност не само за гангстерите, за тях трябва да има затвор, за гражданите, за хората, които вървят по улицата, и отново сме свидетели на гангстерски войни. Повече няма да ви занимавам с Златко Баретата и другите, които го стрелят, а без това ще ви занимават с това всички купени медии. За тях ще бъде новина номер 1, ще има и коментари. За мен е по-важно какво казва премиер-министъра. Естествено, той отбягва този въпрос, бяга от отговорност, не хвърля и грам вина върху любимия Цветанов, и днес на форум на Американската търговска камера, ако не се лъжа, в Шератън, луксозен обяд с много подакващи такива обслужващ персонал на премиера в лицето на шефове на медии, на BTV, на Нова, на Канал 1, шефки на медийни концерни като Гочева и други такива лица и разни бизнесмени, които са също такава килимче на властта. На луксозен обяд в присъствието на новата американска посланичка, премиера Борисов каза няколко бисера, които със сигурност ще влязат отново в хумористичните рубрики, но аз ще се спра на нещо, което той каза с сериозен тон. Става дума за национализма. Премиер-министър Бойко Борисов се произнася за национализма. Внимание сега тук. Какво казва Борисов? Нека да чуем това видео. Трябва да спазваме правилата. Иначе Европа ще стане жертва на популизма и национализма. Много е лесно да излезеш и да кажеш на хората, ако аз дойда на власт, ще вдигам пенсии, заплати и ще правя работни места. Как? Откъде? Европа ще стане жертва на национализма и популизма. Под популизма Борисов очевидно има предвид себе си, защото по-голям популист от него в държавата няма. Това е човека, който превърна България в чалгаджийница, а по популизъм няма равен на себе си. Може би ако Смит и Пищова се сравняват, он не може да спечели състезанието. За национализма обаче Борисов тук хвърля едно демагогско и силно популистко и даже бих казал много подло, типично за него, подло обвинение, че
има предвид Атака, естествено, защото никой друг не е предложил минимална пенсия 500 лева и минимална заплата 1000 лева. Ние го предложихме. Дълго време герберите, милиардерите, които седат в пленарната зала, повечето от тях са милионери и мултимилионери, се подсмиваха нагло и арогантно на моята идея минималната пенсия да стане поне 500 лева, а минималната заплата 1000 лева. Сега вече премиера явно вече няма как да прескача това наше предложение и започва да го представя като нещо, което не може да стане. Няма как. Откъде? Пита Бойко Борисов. И тъй като пита с любознание, има явно любопитството да разбере откъде, аз ще му изпратя, сега ще видите на цял екран, откъде и как. Ето този плакат, който го виждате, нека да го задържим така, да го прочитат хората. Този кратък, но съдържателен плакат, уважаеми българи, ще бъде залепен във всички градове, малки и големи на България и села. Така че да го прочете всеки българин. Ще бъде залепен пред Министерския съвет също, специално на вниманието на Борисов, за да разбере как и откъде точно ще дойдат парите. Аз сега ще ви го изчета от край до край и ще го изпратя със специално препоръчено писмо в Министерския съвет на премиер-министъра, за да види как и откъде, защото продължава да си прави оглушки и да се прави на тапа, като след като знае много добре, защото аз в парламента поне 10 пъти до сега съм обяснявал как и откъде могат да дойдат средствата. Ето ви това, което пише на плаката, ще го изчета дословно. Къде са парите на България? Електроразпределението ни е подарено на трите чужди фирми ЧЕЗ, ЕОН и ЕВН. Годишно губим над 1 милиард евро. Комуникациите ни са подарени на трите чужди фирми МТЕЛ, Global и Vivatel. Годишно губим над 1 милиард евро. Добивът на злато е подарен на чужди фирми чрез престъпни концесии. Губим годишно над 3 милиарда евро. Контрабандата на българските митници се увеличава. Годишно губим над 2 милиарда евро. Правителството отпуска огромни помощи за циганското население. Годишно губим над 3 милиарда лева. И какво постановява програмата на партия Атака? Планът Сидеров. Минимална пенсия в България 500 лева. Минимална заплата 1000 лева. Сега. Ето как ще стане това. Незабавно разваляне на договорите с ЧЕЗ, ЕОН, ЕВН и връщане на печалбата от над милиард евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. Незабавно разваляне на договорите с МТЕЛ, Global и Vivatel и връщане на печалбата от над 1 милиард евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. Незабавно разваляне на концесиите за златодобив и връщане на печалбата от над 3 милиарда евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. По данни от последните проучвания в България има залежи на злато за над 700 милиарда лева. Нов регламент и състав на митниците и връщане на печалбата от над 2 милиарда евро годишно в български ръце в полза на цялата нация. Строеж на 2 нови блока на АЕЦ Козлодуй плюс нова АЕЦ. Създаване на държавна банка само за бързо и ефтино кредитиране на малък и среден бизнес. Създаване на кооперативна банка с начално финансиране от държавата специално за селското стопанство. Ликвидиране на безработицата за 6 месеца със специална държавна програма за заетост чрез държавни проекти и поръчки българският работник преди чуждия. Създаване с държавно финансиране на високотехнологичен парк и държавен център за реализация на български изобретения и патенти, които ще носят милиардни печалби. И последно, генерално пренасочване на българската икономика към Китай, Индия, Бразилия, Япония и Русия, което дава стратегическа опора на целия този план. Тези промени са възможни, те са жизнено нужди на България. Можем да ги направим, знаем как. Нужно е само едно. Трябва властта да е в правилните ръце. Това, уважаеми българи, пише на плаката, който ще бъде разлепен във всички български градове до изборите, за да може всеки българин да го прочете с очите си, защото продажните, BTV-та и други телевизионни канали няма да го предадат. Те няма да кажат какво искаме да направим. Няма да покажат как можем да го направим, защото това е изпълнимо и то е реално, господин Борисов. А вие се събудете от сън, отворете си очите, ще го прочетете и пред Министерския съвет, ще ви го пратя специално с препоръчено писмо, господин Борисов, за да видите как и откъде. И ако след това продължите да мамите, да демагогствате, мога да ви кажа само едно. Господин Борисов,
не ставате за министър-председател, напуснете този пост, отстъпете го на човек и на хора, които могат и знаят как да направят доходите на българите сравними с европейските. Вашите доходи са добри, аз съм убеден. Всички говорят, че вече сте милиардер. Само, че милионите българи живеят в мизерия. За техните доходи следващия мандат и правителство трябва да работят на първо място. Ако продължавате да повтаряте, че няма как и няма откъде, вие показвате, че или сте накадърен, или сте послушен васал на колонизаторите, които ви тупат по рамото, давате им скъпи обяди в Шератън и правите поклони пред тях. Те са тези, които искат България да няма ядрена енергетика, да няма икономика, да няма високи доходи и да бъде нация от аборигени, които да живеят мизерно. А щом вие сте съгласен с това, значи не сте българин. Значи не обичате българите, значи не работите за българите. Така че престанете с демагогиите, че няма откъде. Показах ви откъде и ще ви го показвам пак всеки ден и всеки час. Има как да стане това и аз знам как да стане това. Атака знае как да стане това. Престанете да лъжете хората, че това е положението и че трябва още 100 години да живеят в мизерия. Ако искате, живете вие с мизерията на народа в градчета и села на България, но не дайте повече да демагогствате от луксозните сбирки в Шератън, където подръгват златни бижута американската посланичка и българските шефки на медии, достатъчно добре нахранени и огоени от парите, които вие им отпускате чрез министерствата. Престанете с демагогиите, господин Борисов, защото нещата за вас ще стават все по-лоши. Това е всичко за тази вечер, уважаеми българи. Утре на същото място, същия час, 7:20, аз ще застана пред вас на живо, за да продължа разговора с вас, както го правя от 10 години. До утре!